Чао, Трафике, днеска с мен е Ледения и Суинг. Здравейте, снежинки мои, и чао. Днеска какво правим, краси? Да, днеска аз, Суинг и Ледения си правим шопове, само дето е още не... Мърмара на Майнкрафти. То, Суинг, нали, ако това ще бъде фастфуд, аз ще подам енчант книжки. А крафта, нека каже той какво ще продава. Аз ще продавам полшанки. Ооо! Е, от тук си го направи. Е, от тук до... 25 печки ми стигат. Е, от тук. Добре. И ми почваме да се бързаме някъде. И да, сега аз ще го бързам и... И се ще го бързаме. Да. Наблюдавате най-якия крипър и там, където си стои бах моякото на скалата, докато гърмат гърмотевици като някакъв бог и си гледа наляво на жясна като някакъв. Да, той ще стане по-енчантнат от гърмотевицата, силно това чака. Аз съм горе на черешта, изчакай малко, това ще хляда. We'll be right back.
майка скача от половин час.